По време на традиционния заразгът панаир на киселото мляко и фестивал на народните традиции и занаяти, организаторите на събитието представяха спектакъла «Колелото на живота». Повече от час жители и гости на града се наслаждаваха на запазените и до днес народно творчество и обичаи на колоритната етнографска група Капанци, пуснала в незапомнени времена своите жилави корени в Разградския край. Колелото на живота е един от акцентите в тридневната програма на панера, с участието на над 100 участници от 4 капански села предимно и с гости от съседни на Разград общини. Идеята на събитието беше да представим богатата фолклорна традиция на местната етнографска група, да покажем приемствеността между поколенията, да покажем любовта на хората към капанското. Освен с песните и обичаите на древните капанци, публиката получи възможността да се запознае с оригиналните носии, останали непроменени в течение на столетия, поради недопускането на външни за етноса хора до старинните им мотиви, навязани и украса. Днес съм облечена в автентична капанска носия, невестина, специалното. Първо започваме с капанската риза. Капанките казват на тази риза капанка. Заради уникалните капки, тук имаме везано дървото на живота, капанците казват бойче. Също полите са богато везани по краищата и е интересното за капанските носии, откъдето се получава и тяхното название капанка. По цялата риза има капки кръв. За 17-ти пореден път Разград бе домакин на тридневния панаир на домашно приготвеното кисело мляко. Освен богатата културна програма, в центъра на Лудогорския град майсторите занаятчии представиха оригиналната си продукция от различни видове подквасено мляко и млечни продукти, произведени по народни традиции, дошли до нас от незапомнени времена.